Как от неговата музика да бъде забранена от родната му държава, стига до прави едно от най-гледаните видеа в YouTube с над 5.6 милиарда гледания. Здравейте, аз съм Гекон и това е историята на Psy, човека зад Gangnam Style. Psy или Park Jae-sang е роден на последния ден на годината, 31 декември 1977 година, на богато семейство в квартал Гангнам в Соул, Южна Корея. Или просто ей тук на картата. Неговия баща е бил изпълнителен директор на D Corp, а майка му е собственичка на много известни ресторанти в Соул. Psy, когато е бил малък, е бил клоунът на класа. Той винаги прекъсва учителите и казва тъпки, и затова учителите не го харесвали, казва един от съучениците му. Psy казва, че когато е бил на 15, той е гледал как Queen пее на Уембли стадиона и той казва, че е намерил страстта му в музиката там. След училище Psy отиде на университет в Америка, за да учи бизнес и икономики. Тогава планът на Psy е бил да вземе позицията на баща му в бизнеса D Corp, но Psy след една година от учене за финанси в Бостън университет, той се премества в Баркли коледж на изкуството, но той не прекарва толкова дълго време там. Той е прекарал достатъчно да научи най-просто за правене на музика и той си е тръгнал. Здравейте, това е средата на видеото и исках да ви питам да ми предложите филми да гледам за бъдещето видео в коментарите. Филмите може да са всякакви и нека се връщаме към видеото. До 2000-та година Psy вече е пак в Южна Корея и той се започва музикалната кариера. Той се наименувал Psy за психопат. Не ви лъжа, това е наистина... In my case, what I thought was, crazy about music, dancing, performance, so that kind of cycle. Той при първите си албуми е бил глобен за нецензурирани и сенситив текстове на песни, което го разочарова много. И вторият му албум при пускане е бил забранен от държавата му заради същите причини, като лоши и нецензурирани думи, което също пак е бил глобен и това, че музиката му хич не е била одобрена или харесвана от държавата му, го докарва до един от най-тъжните моменти, което го кара да се замисли защо избра да бъде изобщо музикант. Като музиката му не е популярна, държавата му даже забрани да пее или продава албума му в нея и той след като прекарва 2 години в армията, той няма парите да си пуска музиката. Затова жена му предложи да влезе в YG Entertainment Network, който създателят Wang Hao-sok е бил стар приятел на Psy, което беше голяма причина на Psy да продължи музиката и песен от следващия му албум бе адаптирана от Южна Корея за химна на световното 2002. Като предишният му албум е бил забранен от държавата му, а сега същата година пее на световното в същата държава. Третият му албум прода 135 000 копия, 2 пъти повече от миналия му албум за една година. Следващите му албуми не бяха толкова известни, но с правенето на шестия му албум той видя гигантски потенциал в една песен. Той ще мисли, какво може да направи песента му по-разпознаема, като да знаеш коя песен е без музиката. Ма как ще го направи това? Идея му хрумна. Танц, който да бъде лесен и запознаем. Танц, който да е лесен като язне на кон, ама без кон. Това е! И на 15 юли 2012 излиза третия му албум и в него е Gangnam Style. След рожден ден на Gangnam Style. Се надявам, защото не знам кога ще свърши с обработката. Иначе в Gangnam Style се говори за квартала, от който Psy е роден. Квартал Gangnam, Южна Корея. И песента чупи много световни рекорди, като първото видео до 1 милиард гледания, най-бързото видео до 1 милиард гледания, което стига за 159 дни. То също е първото видео да достигне 2 милиарда гледания и за време Gangnam Style беше най-харесаното и най-гледаното видео на YouTube. О да, също и то беше първото видео да щупи YouTube. Като стига лимита на 32 битовия читач на гледания, YouTube трябва да промени как гледанията са показани от 32 битов читач до 64 битов читач, което е невероятно. Като аз си мисля, че всеки е играл или чул Gangnam Style в живота си поне веднъж. И също, ако не беше за нея, K-попа нямаше да бъде толкова известен, като Gangnam Style показа K-попа на Европа и Америка, което помага на банди като BTS и други, които не знам.
да получат интернационна аудитория и това всичко е заради човек, който въпреки да бъде спрян, блъснат и провален, той продължи да прави музика и с това той успя да промени цял вид музика, да направи едно от най-гледаните видеа някога и да направи Южна Корея толкова по-известна. И да, и въпрос от заглавието. За да не бъде кликбейт, ще ви кажа малко за Psy сега. Той е продуцент на музика на голяма компания с много групи от тази компания. Psy също и направи песен с Snoop Dogg. Той има няколко скандали, за които аз няма да говоря и това е, хора. Надявам се да ви хареса видеото. Не забравяйте да напишете филм в коментарите и това е. Чао!